Watch the dentist fix my teeth in seconds. Къде да започнем? Ами, нека започнем от това, че първо тези зъби, както видяхте ето тук, това са изпилени зъби за коронки. Това е коронка, това е фасета. И честито, току-що загубихте голяма част от вашите зъби. Вие имате изпилен зъб, който повече никога няма да може да бъде поставен на фасета. Чакай малко. Какво е това? О, един от зъбите се е наложил да бъде изваден, но пък има красива усмивка този човек. И захапката му си е същата, отворена захапка. Ами ако 2 години беше отделил от времето си, от живота си, може би щеше да има всички зъби. Да, защото ортодонтската намеса пази зъбите и не се налага да бъде изваден един от предните му зъби. Това, за което ме е грижа и искам да ви кажа с това последно послание към това видео, е, че много хора прибягват до това зъбите им да бъдат изпилени, за да им бъдат поставени фасети, но всъщност това са коронки. Не лишавайте зъбите си от това 50% от живота им да бъде рязко унищожен и всъщност да имате мечтаната усмивка. Мечтаната усмивка може да бъде факт, но има и други методи, които са много по-щадящи. Ако това видео ви е било интересно, ви съветвам да си запазите 1 час за преглед и консултация при мен.